в моя канал. Ако за първи път падате на мое видео, приятно ми, аз се казвам Ели и в моя канал ще откриете основно модни видеа. В днешното видео реших да ви дам различни идеи за пролетни тоалети. Времето става все по-хубаво и прецених, че сега е удачният момент. Като исках да споделя с вас, че имам цяло видео на тема базови дрехи, които трябва да присъстват в гардероба ви. И в това видео споделям с вас различни видове дрехи, които са подходящи за всеки един от сезоните. И съответно ви споделям различни начини, по които може да ги съчетаете. В днешното видео нямам желание да се повтарям и да ви давам много различни идеи за съчетаване и да ви споделям кои неща точно трябва да присъстват в гардероба ви за пролетта, поради което ще се концентрираме основно върху точно определените тоалети, които ви давам за пример. Ще ви дам за пример малко над 10 тоалета, тъй като много от дрехите, които ви показвам в това видео, не са налични вече. Ще сложа долу в описанието различни алтернативи. Все пак някои от аксесуарите, като слънчеви очила и колани, все още са налични. В момента съм си взела стария телефон и съм си подредила всички тоалети по папки, така че нека започнем от първия тоалет. Той е доста лесен тоалет и е един от любимите ми определено, особено в началото на пролетта. Той се състои от шлифер, тренчкот, точно този ми е от манго, като аз го имам вече от доста време, но имам много различни алтернативи, така че ще сложа поне две алтернативи долу в описанието. Съчетала съм го с черен текстуриран пуловер, който е от вълна и алпака, така че е доста топъл и е подходящ само за началото на пролетта, когато все още е леко хладно. Бих ви препоръчала да замените този черен пуловер за черна памучна блуза с дълъг ръкав, в случай, че времето не ви позволява да носите толкова дебела дреха. Съответно в долната част съм си сложила любимите ми дънки, които са в цвят екрил. Ако все още нямате в гардероба ви дънки в подобен цвят, бих ви препоръчала да си купите такива, тъй като са изключително универсални, отиват си общо взето с всичките ми неутрални тоалети. Лично намирам тези по-кремови екрил нюанси по-лесни за съчетаване в сравнение с чисто белите дрехи. Това се отнася основно за дънки и панталони. Не бих казала, че важи за неща като сака и бузи. Колана, който виждате в тези снимки, все още е наличен. Той общо взето може да се открие целогодишно. Бих казала, че това е един от най-често носените от мен колани, заедно с бялата му версия. Както виждате, в този тоалет съм си наметнала и пуловер на раета. Отново той може да бъде заменен и от памучна блуза на раета. Сега ще ви покажа няколко примери за такива. Но ако е все още началото на пролетта, такъв тип пуловер може да си го облечете в даден момент, ако например сте навън от сутрин до вечер. А това е въпросният шлифер, който нося много често, този от манго. Моя си го купих, мисля, че преди около 2 години. Но напоследък, когато влизам в сайта на Манго, виждам много подобни. А в този тоалет, както виждате, съм облечена със същия шлифер, само че в този случай съм го комбинирала с бяла памучна тениска и с сини дънки. Както виждате, двете визии са много подобни. Много лесно бихте могли да направите точно същите. Не изискват твърде много различни елементи и всеки един от елементите може да бъде променен в зависимост от вашия персонален стил. Но аз просто ви давам цялостната идея за този тип тоалет, като аз лично използвам тези пуловери основно за допълнителен визуален интерес. Ще сложа линк към наличните чанти били долу в описанието. Тази от манго за жалост вече не е налична, но ще се опитам да намеря подобна. Но като цяло в тези визии няма особено значение с каква чанта сте, стига да е в неутралната цветова гама и да е във ваш стил. В следващия тоалет отново съм с шлифер, само че този, който ми е от Zara, имам го от известно време и определено е един от любимите ми. Вече съм ви го показвала в канала ми N брой пъти, така че няма да се концентрираме много върху него. Но както виждате, той е в малко по-бежово-зелената цветова гама, спрямо първия, който ви показах от манго. Точно в този тоалет съм го комбинирала отново с пуловер. Бих казала сравнително тънък пуловер, но той също има вълна и алпака в състава си и то висок процент, така че е доста топъл и е по-подходящ отново за по-началните пролетни дни. Комбинацията, върху която се концентрираме в този тоалет, е това да комбинираме дали ще е пуловер или блуза с дълъг ръкав с сатенена макси пола.
Нося в този туалет една от любимите ми сатенни Maxi Poly. Тя е в много тъмно-зелен нюанс. Съчетала съм този туалет по много casual начин с кейсовете ми на Adidas, моделът Samba. Те са едни от любимите ми. Имам ги и в бежово и ги нося много често. Това е въпросният пуловер, който нося в туалета, като може да го замените, както споменах по-рано, с блуза с дълъг ръкав или тениска или дори потник, в зависимост от времето. Това е чантата, която основно нося в туалетите, които ви показвам в тази категория. Тя е на Yves Saint Laurent и я имам от доста време вече и е една от любимите ми. Определено я нося поне бих казала 3 пъти седмично. Искам да ви покажа и този туалет, който включва сакото, което нося в момента, което е в този тъмно-зелен цвят. Много ми харесва да го нося в комплект с тези панталони, но също и отделно, както виждате, в комбинация с сатенената Maxi Poly. Точно в този туалет съм си сложила сатенена блуза. Не, всъщност това е сатенено потниче, което е по-късо и си отива перфектно точно с тази пола. Що се отнася до обувките, съм си добавила тези балеринки, които са много сладки, много ми харесват детайлите, сравнително минималистични са, което отговаря на моя стил. Следващите два туалета в тази категория са с късият ми тренчкоут. Това е моят къс шлифер, той ми е от Zara, имам го от известно време, има страшно много алтернативи в различни магазини, така че няма да е особено трудно да намеря подобни. В единия туалет съм го съчетала с потниче на раета, което ще ви покажа малко по-късно в това видео, а в другия с обикновена тениска, комбинирана с един от любимите ми кафеви панталони. Това е въпросният кафяв панталон, изключително стилен е според мен, лесен е за съчетаване. От цяло може би сте забелязали, че особено много харесвам дрехи в кафявата цветова гама, така че това е един от най-често носените от мен кафеви панталони. Следващия туалет е изключително любим за мен, защото е малко по-нетипичен. Както виждате, в него съм включила този тренчкоут, но точно този шлифер е дънков, както може би се вижда и на камерата, и е определено нещо, което не се среща чак толкова често и цялостно ми харесва текстурата. Има разни, как да кажа, съвсем леко скъсани елементи на ръкавите, които също много ми харесват. Много обичам да го нося, особено през пролетта, комбиниран с ленените ми ризи. Както виждате, точно в този туалет съм си облякла светло-синя риза и бих ви препоръчвала да експериментирате с различни ленени ризи в по-пастелни цветове. На мен лично най-много ми харесва да правя това с светло-синьото. Смятам, че изглежда много добре, комбинирано с такъв кремов нюанс. И отново съм си сложила въпросното потниче, което е малко по-късо, на раета и е в по-кремово черната цветова гама. Надолу съм си сложила по-широк екрил панталон, който също е сред любимите ми. И чантата, която съм избрала за точно този туалет, е една, която е пухкава, по-текстурирана и отново придава визуален интерес към туалета. Основното нещо, върху което искам да се концентрирам и което искам да ви дам като пример в този туалет, е комбинацията от шлифер с разкопчана ленена или памучна риза и потниче или тениска отдолу. Това е една от най-често носените комбинации от мен, не само през пролета, но общо взето целогодишно. В зависимост от времето сменям просто базата, може да е потник, тениска, поло за през зимата и още N брой варианти. И исках да ви дам още един пример за по-интересен цвят, който аз лично много харесвам. Тази риза точно има спешна нужда от кладене, но това е поредната ленена риза. Всичките ми ленени ризи са в неутрални цветове, като бежово, бяло, черно. Те са най-често носените от мен, но все пак имам тези изключения от светло-синьо и тази зелена ленена риза, които също много ми допадат и смятам, че изглеждат много добре точно в тази комбинация с тренчкоут. И да ви дам още един пример с точно този цвят. Тази жилетка я имам от доста години вече, но не съм се снимала твърде често с нея, но я нося за по-casual визии. Други дрехи, които имам в подобна цветова гама, са тези сака.
Цялостно това е начинът, по който аз добавям цвят към тоалетите ми. Въпреки че тези цветове не са особено ярки, те отново придават допълнителен визуален интерес към тоалетите ми. Следващата дреха, която е много често носена от мен през пролета и лятото, е лененото сако. Аз имам няколко в подобна цветова гама. Те се различават по цялостната кройка и детайлите. Както виждате, това първото е една идея по-вталено. Отзад има и това коланче като детайл, което честно казвам никога не го забързвам. Просто си седи отзад. И все пак в областта на раменете е по-структурирано, малко по-оверсайз, което на мен много ми харесва. А следващото, което имам, си е по-широко цялостно и е двуредно, както може би виждате. И отдолу е въпросното плотниче, което вече показах в N брой тоалети. В единия тоалет съм комбинирала леното ми сако с въпросното плотниче и също с полата, която ви показах по-рано в останалите тоалети, сатенената тъмнозелена пола. По-интересно на този тоалет е място, върху което сме сложили колана. Смятам, че е много добър начин да изглеждате една идея по-женствени и точно този тоалет е подходящ както за ежедневието, така и за по-специални вечери. В зависимост от обувките, които прецените да си сложите с този тоалет, той може автоматично да стане изключително елегантен или пък да е по-кяжуал, ако го комбинирате, например, с тези на Adidas, които ви показах по-рано в това видео. Във втория тоалет съм комбинирала сакото с любимата ми дънкова кремова пола. Както виждате, тя има и цепка отпред като детайл. Определено това е една от най-носените от мен поли. Скоро може би вече сте видели, че добавих и кафява в гардероба ми и смятам, че точно тези поли ще ги нося постоянно и тази пролет. Смятам, че са изключително стилни и лесни за съчетаване. В следващия тоалет съм облечена с една от любимите ми жилетки. Както виждате, тя е изключително семпла, изчистена и цялата в един цвят. Препоръчвам ви да имате такава, дали ще е в бежево, кремово, черно или който и да било друг неутрален цвят. Смятам, че са изключително универсални. Могат да се носят и напълно закопчани с плотниче, например, отдолу. Скоро я носих по този начин, като общо взето тип пуловер, тъй като все още е доста студено. Точно в този тоалет съм я съчетала с една от любимите ми помощни тениски. Точно тази ми е от Манго, отново на Раета. И отново в този тоалет съм с любимите ми кремови дънки. Точно този тоалет съм го комбинирала с тази много минималистична чантичка. Много ми допада. Бих казала, че точно тази не събира много в сравнение с някои други малки чантички, които имам, но пък е много красива според мен и дизайна е много семпъл. И исках също да добавя и тези жилетки на Раета в това видео, защото смятам също, че са изключително стилни. Бих казала, че първата, която ви показах, е една идея по-универсална и лесна за съчетаване, но пък тези придават отново много визуален интерес и са нещо малко по-интересно, което може да добавите към гардероба ви. В следващите визии, които имам да ви покажа, исках просто да наблегна на кожените шлифери. Според мен те все още са много актуални, особено тези, които са по-структурирани в областта на раменете, отново малко по-оверсайз цялостно. Това е един от любимите ми, който го имам вече мисля, че поне от 3 години. И имам и такъв в черно. Бих казала, че са изключително лесни за съчетаване. Може да ги съчетаете по същия начин, по който бихте съчетали всеки един друг шлифер. Но определено са нещо по-различно, въпреки че станаха доста популярни цялостно в социалните мрежи и по света. Не бих казала, че виждам много хора в България да носят такива. Така че аз лично си ги нося много често и бих ви препоръчвала да отидете и да пробвате такъв в някои от магазините. Точно в една от визите, които ви показвам, съм го комбинирала с тази любима моя сатенена риза. Това е още една от дрехите, които смятам, че е добре да добавите към гардероба ви. Може да се съчетава по същия начин, по който бихте съчетали ленената риза или памучната риза. Отново може да е разкопчана, може напълно закопчана, самостоятелно или, както казах, закопчана до някъде с по-интересно плотниче отдолу. Също тази отново е по-структурирана в областта на раменете. Харесва ми това, че копчетата са в един и същи цвят и материя, като цялата риза. Такива
малки детайли за мен лично са много важни и смятам, че допринасят за това да нося по-често дадената дреха и както виждате тук и яката е малко по-интересна. И дрехи, които бих ви препоръчвала да добавите към гардероба ви, ако все още нямате, са такъв тип комплекти. Бих ви препоръчвала да добавите такъв, който да е в по-светла цветова гама. Този е в цвят екрил и го имам от доста време вече. Както виждате, той върви в комплект с елече. Аз много харесвам тези елечета, вече съм споменавала и в предишни видеа. Смятам, че са много универсални и могат да се носят отново целогодишно, отдолу с различни блузи, полата и така нататък, но всеки един от елементите на този комплект, включително и панталона, може да се носи по много различни начини. Заради раета бих ви препоръчвала да го носите в комбинация с по-семпли дрехи. Например, елечето може да се носи с изчистените кремови дънки, които ви показах, или в комбинация с черен панталон. Същото се отнася и за сакото, отново например с изцяло черен тоалет отдолу или в подобна цветова гама като самото сако. Скоро добавих такъв тип комплект и в тъмно синьо и точно този все още е наличен, така че ще го сложа долу в описанието. Със сигурност ще си го нося много и през пролетта. За мен тъмно синито е цвят, който е подходящ целогодишно. Бих казала, че през пролетта не нося само светли тонове, нося си и черно, и тъмно синьо, и по-тъмно сиви тонове също. Така че определено ви препоръчвам да добавите един по-светъл комплект към гардероба ви и един по-тъмен. И останаха само още няколко тоалета, които искам да включа към това видео. Този е в комбинация с това много оверсайз сиво сако. Комбинирала съм го с сив панталон, който всъщност не е официално цялостен комплект, а просто нюансите на сивото са много подобни. И отново съм си сложила това потниче на раетата. Определено ще се опитам да намеря подобно, тъй като както забелязвате, много лесно може да го включите в много различни тоалети. Следващия тоалет е много подходящ както за пролетта, така и за лятото. Както виждате, облечена съм с кафевите широки панталони, които ви показах малко по-рано в това видео. Комбинирала съм ги с семпъл черен потник и отгоре съм си наметнала памучна блуза с дълъг ръкав на раета. Това е една от любимите ми, тя ми е от Манго и имам още една от Манго, която е една идея по-различна и по-интересна. Както виждате, раетата са доста по-малки и също е с 3/4 ръкав. Най-важно нещо, за което да гледате, е да е 100% памук, или поне на мен най-много ми харесва точно тези тип блузи на раета да са 100% памучни. Към този тоалет може да добавите черно сако или шлифер, или може да добавите и двете, ако е твърде студено. Друго нещо, което много обичам да нося през пролета, са тези тип плетени елечета. Много ми харесва текстурата точно на това. Това елече най-често го комбинирам с ленените ми ризи, или ако все още е твърде студено, може да го комбинирате и с полу-долу, например такова в подобен бежов цвят. И стигнахме до последния тоалет, за който искам да поговоря в това видео, и той включва комбинацията от дънково яке с тренчкоут. Като цяло може би сте забелязали в това видео, че визиите с наслагване определено са предпочитани от мен. Смятам, че са много интересни и аз винаги съм много ентусиазирана, когато правя визии с наслагване. Може да намерите още много различни визии с наслагване в инстаграма ми. Последните неща, с които пропуснах да поговоря в това видео, са преходните якета. Бих ви препоръчала да добавите едно бомър яке към гардероба ви с по-интересна текстура, или ако не харесвате точно бомър якетата, може да заложите на такъв тип яке. При това яке много ми харесва, че копчетата са в същия нюанс като цялостното яке и отзад изглежда последния начин. Доста семпло, удобно, сравнително оверсайз, но не е твърде оголемено. Не пропускайте да изгледате и последните ми няколко видеа, и ако видеята ми ви харесват, ще се радвам ако се абонирате с канала ми и дадете палец нагоре на това видео. Не забравяйте да ме последвате също и в Instagram, където качвам тоалетите ми ежедневно. Там ще намерите много още идеи за тоалети и стайлинг съвети. Благодаря ви много за вниманието и до следващото видео. Чао от мен!